Здравейте, аз съм DaWinterBG и реших да снимам клипове на Майнкрафт, нали, как играя. И да, хора, нали, това ще е първи епизод от поредицата ми в Сливенкрафт. И нека да се вземам. Вземам спомням. И ако има лак, съжалявам. И сега ще отида на Warpaint, за да си взема айтеми. А не, всъщност. Да, не, има те двамата са хакери. И този хак. Зеус. Спаун. И това ще е първия ми клип. Един кил. И както виждате, вижте как се пиша. DaWinterBG. Да скачаме. Procure GG. Килауър, хора, видяхте от колко метра са продана ви. Ти си пътник, бе, с това фалшив лък. Само да се приготвя леговете. Пътник ГГ. Добре, ям лек. Procure. Добре, този хак, видяхте как яде лек докато ме бие. Това си е чист хак. Добре, чупиха ми бутушките. Мисля да бягам, защото не мога да се бия така. Нали, хакери са, на мен. Изобщо не мога да се бия с хакери. Тъй като съм с фул меч. И просто нямам нищо в Ender Chest. Аз имах друг акаунт. И, нали, обаче се забравих паролата на. Забравих си паролата, нали, в Сливенкрафт. И една фаерка. Инстант хилтки. И нали. Добре. И да. Иначе ще уча на Warp Survival. То няма никакво там. Има една дупка, която е много готина. И сервер е готин. Сега мисля да покажа всички варпове. Първия варп е Warp Chest. Тук се провеждат ивентите. Ще чупя честове. И си ги слагаш в Ender Chest. Тук има торти, на който ми се преди. И втория варп е Warp Enchant. Той е на спawна. Тук има безплатно XP. Сервера, нали, готин. Мен ма кефи единствено и само защото може да стане хубаво PvP.
Да, хора, пак съм тук. И... Нали... Просто... Жокер се HD. Коста е? Та се унира тук. Стига бе. Кой си ме забил? Кажете хай на YouTube. YouTube, да. Добре. Добре, някой ме погна. Окей. Трябва да си изсърбам ползванките по нея. Окей. Имам лега, но... Пълно с хакери. Hero DBG. Ще го дам, добре. Готиното е, че, нали... Просто не искам скин. Искам съм просто с обикновения Стив, така получим кефи. Warpaint. Много лаги сервера. Паник. Ще се абонираш ли за моя ченъл? Да, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви харесал. И аз бях без ВГ, вие бяхте нали с мен и чао!